Парфюмни маняци! Днес искам да ви представя един експериментален парфюм, който купих наскоро от Парфюм БГ. Експериментален защо? Защото е клонинг на, или той е ефтин парфюм, клонинг на доста скъп парфюм, а именно на Краля. Кой е Краля? Който разбира от парфюми, знае. Естествено Авентус, Крита Авентус. Парфюм струващ 500 лева, а днес искам да ви представя парфюм струващ примерно 50 лева. Говорим за Afnan Supermacy Silver. Така, казват, че това има абсолютно същото ДНК на първия Авентус, който е бил с опушения ананас. Така, първия Авентус излиза 2013, така че може би е първия клонинг на ДНК-то на Авентус и май е доста близко. Така, разпечатах го преди около 2 часа, напръсках се стабилно и при климатик и при затворено помещение се държи доста стабилно, да кажа. Ето сега съм навън, нали, още го усещам, но при тази жега, която е в момента, имаме над 30 градуса, няма какво да очакваме някакви вау представяния и говорим все пак за парфюм, който е 40 и няколко лева. Нали, бутилчицата е доста интересна, вижте капачката. Нали, не е магнитна, да си кажа, но за тези пари няма какво да очаквам нещо луксозно. Също кутията не е нещо вау, въпреки че има някои арабски, които доста напоследък залагат на презентация и да си кажем е доста луксозна. За аромата има си го този опушения Aventus Vibe, така че бих препоръчал за хората, които нямат бюджета да си купат скъпия и прехвален Aventus, който на днешно време не е нещо вау като представяне. Защо не? 40, 45, 50 лева, перфектен. Пръскайте смело за лятото и така. За тези парфюмни маняци, които ме следват и които харесват това, което правя, може спокойно да ударите по едно лайкче, да харесате канала ми и бих направил нещо ново. Ако имате някакви предпочитания в коментари, напишете. Имам интересна колекция, бих представил следващия път още нещо, но нали, от скъпата гама. Така, приятен ден пожелавам и пръскайте смело!